Здравейте, Майнкрафт потребители! В този клип ще ви покажа как се прави резиденция на Майнкрафт 1.7.2 и за целта ще ви е необходима дървена мотика и пари в зависимост от сервера. Например в този сервер, който съм аз, взима пари. И така, нека да започнем да ви обяснявам. Значи, поставяте един блок, една минута само да си взема. Така, сега поставяте един блок така и после пrenамерите 1, 2, 3, 4 купчета на диагонал. И на едното купче удряте с ляв бутон, на другото с десен бутон. И сега пишете res select. Първо първата с select vert, тъй като select vert е най-доброто, което заключва къщата максимално купчета надолу и максимално купчета нагоре. И ако ви изпише You don't have England money или нещо такова от сорта, че нямате, пишете res select expand и гледате нагоре докато го пишете. Гледате нагоре докато го пишете и пишете колко блокчета нагоре искате да ви къщите, да речем 25. И ще ви изпише vertup и после гледате надолу, пишете res select expand и пишете да речем пак 20 или нещо такова. Надолу, колко надолу да ви е заключено. И така, и вече резиденцията е почти готова. Сега пишете res create и името на резиденцията, например тест, да речем. Но аз не ги пиша командите, натискам директно escape, защото няма смисъл да правя допълнителна резиденция. Така. И пишете, ако искате да си добавите някой приятел, да речем в резиденцията, пишете res pset, отделно името на резиденцията и отделно името на приятелят ви. И отделно пишете trusted true и това true може да го замените с true да може да чупи да отваря честове, false е да не може и remove е да не може, ако вече сте го написали trusted true, да пишете след това trusted remove, за да не може да ви руши. Значи така, след като сте си добавили този приятел, да речем, сега ще ви покажа също и как да си направите шоп на Майнкрафт. Значи то се прави лесно. Слагате един чест и над него слагате купчето така. И на това купче, точно над честа, слагате табела, на която пише първия ред, пишете вашето име. Втория ред пишете бройка на предмета. Третия ред пишете Б и отделно за колко се купува, а може и С да напишете и за колко се продава. И отдолу на четвъртия ред пишете ID-то на итемът. Аз ще ви сложа сайт с ID-то на итемите. И това е от мен за днес. Надявам се да съм ви помогнал. До скоро!